изпих този сок за цели 11 секунди. За толкова Пепи избяга 100 метра. Пепи, поздравявам те с този сок. Ето го и днешния лузър. Ето го днешния лузър с трето място. Другия път как ще бягаш? Ама ти, ама то не ме преваш. Ще ги унищожиш. Не преваш ме. А? Аз сам с превах. Заснето е. Кажи, че ще ги унищожиш. Нищо. Да се чуе. Ще ги унищожа, ще ги унищожа, ще ги унищожа. Здравейте. Гледахте клипа преди малко, нали? С обещанието на Пепи. Малкия. Това е Пепи, гледай. Унищожителя с 11 секунди. Той ги срази с 11 секунди. Той има на младша възраст. Той има на младша възраст толкова. Ще покажа ново унищожение. Надяваме се под 11 секунди. Все още ти надеждата за пътуване в Америка. Той ще бяга в джип. Знаете, той го обеща. Ето го и Ганчев долу се търкаля. Ганчев, кажи нещо за бъдещото състезание, нови звезди. Пепи, успех на нови звезди. Надявам се да направиш лично поне 10.99 за сезона, което ще бъде една малка стъпка към 10.49. Успех! Край! И ние помним, Пепи, че зимата ти бърсахме суполите. Надяваме сега да ти ги бършаме. Лене, колко е красив! Ще ги унищожа!